учи малко по-силно животи. Давай. Как съм дошла ли, ме питате? Дойдох много зле и гърба ме болеше, и много болести имах други. И на левия ми крак имах ранички от диабетни ранички. Тук като дойда, ходих на лекарката ми изписа лекарства и ми каза, ще ги пиеш 10 дена и тогава, защото раничките не минаваха от михлемчета. Като дойдеш, тогава ще видим какво ще ти правим крака. Това каза лекарката. Това съм запомнила. Но каза, те са за смяна на кръвта. А пък аз вече идвах тук. Бях почнала да идвам. И чух, че трябвало да постоянстваш и кръвта ти ще се смени. И така не ги купих тези лекарства, ми продължих да идвам тук и раничките ми изчезнаха. И се чувствам добре, а пък гърба той още на втория месец се оправи. Имах силни болки вечер, особено краката ми и те са гърче, лежах, спях като препарирана. Не можех да ги мръдна ли ги малко и те почват да се усукват. И те изчезнаха, и други болести имаш, то ги забравих вече. Те изчезнаха, не ме болят. И се чувствам добре, и затова идвам постоянно и съм благодарна на много бети и на тия хора, дет ни приемат тук и дет ни шетат като пчелички, бягат и се весели. Аз сутрин като стана и се знам работата, викам, трябва да отивам на работа. Трябва да отивам все иначе на работа, идвам и да ги видя, като ги видя за смени, мен сърцето ми се отвори и оздравявам. А сега имам тия, то какво и не го знам, реакция или, нали казвам, 20 колко години падах. Тук сега се поуправя, ама боли още. Волките като минават боли. И защо така стана, не го знам, но добре, рамото му се оправи, то беше изкълчено. Сега не ме боли така и то тогава като взех килима и то ме хвана, тук ръката над лакътя, но се оправя добре сега.